Майка, както виждате, аз имам много яко, че си го купих. И както беше да направим казах, че няма да играем в Майнкрафт, но това искам да направим. Не бе. Не знаете какво има. Хора, това видео беше спонсорът by Master for Minecraft. Master for Minecraft е много яко приложение. Той има скин, има скинс, може да се вземеш, ето. Аз много ми е интересно в камуфлаж. Камуфлаж. Много е яко да си в камуфлажа. Много як. Даже първото, което е, когато такова видях, че това хората ми викат в коментарите: Ангел, аре бе, айде камуфлаж малко бе, брат. И аз казах, няма камуфлаж. И тогава се стих от моето приложение, където отдавна го направих. Казва се Master for Minecraft. Вече знаете, че е спонсор, така че да се заемаме. И знаете вече какво е за Master for Minecraft. Каквото искам.
Modern Upgrade.